Да, а сега Марина Кискинова! Още една изненада за Любен Тилов. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Влез сега в ритъма на този звук. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Само аз и ти и никой друг. Ти си с мен отново в нощта. Хората говорят, гледат и спорят. Този момент от вечерта може да е твоят, може да е моят. Като мен всички тук са полудели и дано утре да се върнем цели. Светлини, къси дни и дълги нощи. Спри за миг времето, искам много още. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Влез сега в ритъма на този звук. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Само аз и ти и никой друг. Виждам те пак, гледаш ми ти. Мислиш си за нещо, дали не е погрешно. Трябва ми знак, стига лъжи. Аз сама не мога да си отговоря. Като мен всички тук са полудели и дано утре да се върнем цели. Светлини, къси дни и дълги нощи. Спри за миг времето, искам много още. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Влез сега в ритъма на този звук. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Само аз и ти и никой друг. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Влез сега в ритъма на този звук. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Само аз и ти и никой друг. Окей, добре, Тео влиза. За да те обичам не ми трябва виза. Да ти взема къла, знам пиниза. На вълната от дребена не ми се сниза. До тук е добре и по-добре ще стане. Дай на палата на песента като хване. Да ви видя как подскачате и от тях всичките откачате. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Влез сега в ритъма на този звук. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Да си лук, аз и никой друг. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Влез сега в ритъма на този звук. Трябва да си лук, да не бъдеш тук. Само аз и ти и никой друг. Любен, ние сме! Благодарим на Марина Кискинова, страхотно изпълнение. Благодаря ви, Абе, момичета. представи как изтървахме тия момичета за сериала другите 4. Ти, Нали? виж какво, ти цяла година обявяваш реклами, тя за ми обяви рекламите сега пак.